избегнеш. Нататък и така нататък. Когато се да гледаш как целувам него, как да те забравя и не пак да ме излъжеш. Но най-се пожелай ми лекано, дискотеките за теб помират. Диджеяски плюс най-актуалните хитове винаги е равно на купон. Търсете новата гореща продукция Диджеяски Хитмикс 2010. Представя Pioneer Studio.